Уважаеми зрители, в следващия разговор ще се опитаме да разберем дали се задават след последните протести руска пролет без Путин. И въобще, възможно ли е да има какъвто и да било сезон в Русия без премиера и президент, може би в бъдеще, Владимир Путин? При нас е доцент доктор Дарина Григорова. Добро утро. Добро утро. Тя седи добре, достатъчно информирана за историята на Русия. Дори имахте май месец лекция на тема Русия на Путин. И все още ли Русия е на Путин и какво бихте добавила след последните събития в тази лекция? Русия на руснаците преди всичко, не само на Путин. Вярно е, че той е премиер и бъдещ президент със сигурност, тъй като той няма конкуренция сред политическия елит в момента в Русия, но изборите в момента за думата и по-скоро събитието от 10 декември на Болотная площад в Москва показаха, че в Русия има граждани. И че именно в двете столици, в Москва и Петербург, гражданите са срещу несправедливостта. Това не беше политически протест, а граждански и социален. И даже имаше едно определение на един много добър наблюдател, журналист и историк Алексей Венедиктов, който определи изборите като и специално протеста на Болотная площад като етичен, а не политически. Тъй като политическите маргинали подкрепиха протеста, но главното бяха спонтанното изразяване на московските граждани. И това бяха млади хора с деца. Полицията беше свалила шлемовете си. Това беше много гъвкава политика на московския кмет. Всичко се получи така. Защити се демокрацията в Русия с този протест. Заради фалшификациите, които бяха очевидни и то в двете столици. Провинцията е зад Едина Русия и ако забелязахте, спадането на гласовете от Едина Русия отиде наляво към КПРФ, а не към либералните партии. Казахте очевидни, но за Медведев явно не са достатъчно очевидни. Напротив, той нареди да бъдат проследени. Те бяха очевидни, защото бяха филмирани, но това за съда не е доказателство. Един видеоклип не може да бъде доказателство в никой съд. Трябва да има свидетелски показания на всички, които участват в момента на правенето на това клипче. Така че да, има такива избори кристални, за съжаление в човешката история трудно биха могли да се намерят, но ОССЕ ги призна руските. И последно да това международно признание. Един вид да се заяда, така с вашето изказване, след което ще оставя на Хриси. Казахте, че руският президент, премиер в момента, тъй като коронясахме вече, няма алтернатива, но руският милиардер Михаил Прохоров обяви, че ще се кандидатира срещу Владимир Путин. Допълнително финансови министър Алексей Кудрин, бивши финансов министър. Това ли е алтернатива на Путин? Някой мисъл, традиционната дясна опозиция видя в това, че един вид подкрепа на Путин, липса на алтернатива. Михаил Прохоров е олигарх. Да. Олигарсите не се избират, те се назначават. Представете си ситуация в България, ако беше жив Илия Павлов и се кандидатира, въпреки протестите срещу съвременното правителство наше и недоволството. Би ли имал резултат положителен? Не, това е олигарх. Той няма подкрепа. Руското общество е ляво, то мисли социално. Не може да подкрепи един ултрабогат човек, който решава да влезе в политиката и то с подкрепата на администрацията, защото сега той трябва да набере 2 милиона подписи. И то не от един регион в Русия. За това нещо той трябва да има ресурс политически, а той няма партия. Партия Правя дело, което той за кратичко беше начело, е всъщност потомък на партията либералната на Егор Гайдар. А тя има много малко поддръжници, защото тя се свърза с шоковата терапия по времето на Елцин и с приватизацията. Всъщност при Елцин се създава олигархичния капитализъм в Русия, не при Путин. От колко време все пак не е наблюдавано в Русия някакво такова недоволство? Това е първата проява на гражданско и то спонтанно. Спонтанна реакция и това потвърждава, че в крайна сметка има някакви кълнове на гражданско общество в Русия и че властта е толерантна с абсолютно спокойното провеждане на този митинг. Това беше много добър. Това е добър сигнал за властта. Това е начин. Гражданите трябва да са активни. И в България също. Няма друг начин. Развенчан ли е митът за премиера Путин, нали, спасителя на нацията и така нататък, що му се налага да фалшифицира изборите? Не, сега, ако говорим за фалшифициране, това са избори за думата. Да не забравяме, че това е президентска република и думата в Русия е придата към изпълнителната власт. В случая гласовете в думата така иначе са леви, не либерални. Поведението на руските постсъветски либерали в момента е болшевишко.
Давам ви един пример. Един от най-популярните в момента в блогосферата, либерален, все още не е политик, но иска да изпълзи от онлайна в офлайна, Алексей Навални, един великолепен млад юрист, който дава много сигнали за корупция в обществото. Той беше един месец преди изборите на 4 декември, на 4 ноември на руския марш в Москва с ултранационалистите. Само и само за да бъде популярен. Това либерал ли е? Да, той всъщност отрече, че е националист. Но беше на руския марш. По-краен в някои отношения. Но беше на руския марш. Да, но в интервю при въпрос би ли се кандидатира за президент, каза, че би се кандидатирал, ако имаше избори. Не, избори ще има, но за президент няма кандидатура, която да бъде подкрепена за честни избори. От цялата... Ще видим как ще бъдат изборите през март месец, но има и международни наблюдатели. Те са достатъчно, за да легитимират изборите. А Навални, въобще може ли блогър да е алтернатива на Путин? Някой го обвинява, че дори агент на ЦРУ. Не, такива приказки за агенти. И какво като е бил в САЩ? Той е в Йелския университет учил човек. И какво от това? Всеки има право да учи където иска. Случая за политическата му кариера, от гледна точка на принципна позиция, тя е некоректна, защото не може да се възприемаш като либерал, като политическа идеология и да присъстваш на руския марш, който разделя страната. Само и само за да придобиеш някаква популярност. Хората, които бяха в Москва на Болотна площад, не подкрепят Навални. Защото другият негов съратник е национал-социалистът Едуард Лимонов, който е писател и традиционен революционер в съвременна Русия. Няма как да се гласува за тях. Яблъка, другата формация либерална, тя набира не повече от 3%. Но при каквито и да било избори, няма да мине дори 7% бариера за думата, а камо ли за президента. Разберете, физиономите в политическия свят в момента в Русия са старите от 1991 година. Зюганов е от 1991 година, Явлински на Яблъка от 1991 година, Жириновски също. Обществото е уморено от целият политически спектър. Отваря ли се нова страница в политиката на Путин и можем ли да кажем, че всъщност тези събития могат да отворят една нова страница и да очакват от стария Путин нова тактика? Не само тактика, да се надяваме, че и стратегически ще трябва да промени отношението към обществото. Да, това е сериозен сигнал за властта и властта трябва, ако иска да остане популярна, не масова, тя никога няма да бъде масово популярна. Това е невъзможно в едно нормално общество, но ако иска да има спокойствие в Русия, той трябва да промени отношението си и да се съобразява вече с интернет ресурсите, което е хубаво. Телевизията вече е наравно с интернета, в един момент ще бъде и изместена със сигурност. Първите признаци. Всъщност, преди месец беше освиркан на един боксов матч. Мисля, че телевизионните канали, които са близки до... които са на държавата, не го отразиха по този начин. Казах, че са освиркали противникови играч, но в интернет се видя, че освиркват Владимир Путин. Говорителят на Путин, Дмитрий Песков, направи изявление, че уважават мнението на протестиращите, отворени са за дебати и така нататък. Телевизионните канали близо до държавата пък отразиха надълго на широко протестите. Явно отваря нова страница премиера. Смисълът е да бъдат показани всички гледни точки в обществото, а да няма една. Затова руското общество в момента се развива. А освиркването, да, хората не могат да бъдат на 100% заедно с премиера. Нека го освиркват, това е боксов матч, там публиката е емоционална, нормално е да реагира. Добре, ще успее ли Путин тогава да използва като позитив реакциите на хората и защо в България, примерно, това не може да се случи? Да сравняваме Русия и България в случая е доста невъзможно от всякаква Сравнението става от тази гледна точка заради протести, свързани с нечестно проведени избори. Такива протести винаги трябва да има, защото изборите много трудно да бъдат на 100% честни. Винаги има някакви злоупотреби, те трябва да се преследват от закона и това да бъде показано на обществото. Но специално за Владимир Путин изборите за думата за него нямат никакво значение, защото той се кандидатира за президент. Разберете, Единна Русия е кремълски проект. Такава практика има от времето на Елцин с Виктор Черномирин. Тогава партията се казваше Наш дом Русия. Това е практика, която се въведе в България с жълтата партия у нас. Това е политическа технология. Отново реагира президентът реагира. Реагира остро в типично негов стил, нали, Владимир Путин. Той е човек, нормално Хилари Клинтън, като видя външна намеса в тези протести от страна на САЩ. Изказването на Хилари Клинтън не беше тактично. Да, може да се приеме като намеса във вътрешните работи на Русия. Русия не се изказва за изборите
в щатите така остро, но пък посланика на Америка в Москва, Байерли, който беше и при нас, има един много хубав блог, където описва впечатленията си от съвременна Русия и той беше впечатлен от митинга на 10 декември и от отношението на властта към митингуващите и обратното. Да заведете малки деца на митинг означава, че имате доверие към властта. Това също е показател. Бяха млади хора и успешни. Те не искат революция, искат справедливост. Руското общество реагира емоционално. Това е най-важното в случая. И дано не е последният такъв митинг на гражданско присъствие, а не дирижиран, защото такива винаги има. Това не е политически митинг, това е граждански, това е най-хубавото. Редно е да отбележим какво направи Путин за Русия през тези години на неговата власт, по-различно от останалите. Очевидно е, че държавата се стабилизира, това е факт. А Русия на Путин не е Русия на Елцин. Не забравяйте, че Русия трябва да бъде стабилна, за да бъде спокойна и Европа с Европейския съюз. Държавата, територията руската е от Урал до Тихия океан. Това са 9 часови пояса. Те бяха 11, сега изкуствено ги направиха 9. Това е огромна територия с ядрено оръжие, което трябва да бъде контролирано. И властта трябва да бъде стабилна. Плюс има много активна социална политика. Тоест там държавата в момента подкрепя не само военните, те вече имат осигурени жилища, осигуряват се най-елементарни битови условия за тях, увеличен е стандарта им на живот драстично, но и в образованието има подобна социална политика и в областта на медицината. Тоест това, което трябва да прави една държава. Руската го прави. И това се вижда. Провинцията не случайно подкрепя партия Единна Русия, а е нормално да омръзне. Колеги, Путин от 99-та година, това са 13 години. Ако видите мандатите на френски или американски президент, втория мандат, винаги рейтинга е по-нисък. А тук имате цели 13 години. Не може да не омръзне. Да, но опозицията... Спада от 14%, да. Така се коментира доста бурно, че е имало отлив от последните години. Има. Очевиден е. Отливът е очевиден. Конкретен отлив от интереса към него и най-вероятно, който ще повлияе на кандидатурата му за президент. Смятате ли, че това може да се случи? Отливът е очевиден, но това не би повлияло на президентските избори, защото той няма конкуренция, няма личност, която да обедини страната повече от него в момента. Изборихме ги политическите лидери, те са старите лидери от 1991 година. Новите, Прохоров е олигарх, т.е. очевидно няма да има подкрепа всенародна, ако говорим за такава и кой остава? Алексей Навални, абсурд, неговия блок е около 100 хиляди, все пак, за 150 милиона. Да, но опозицията казаха, че 30% трябва да е реалният резултат на Единна Русия. Дори 30%. Ако сметнем 30%, това означава, че се увеличават процентите на КПРФ и на Справедлива Русия, не на либералите. За либералите не гласуват, колеги. Това е факт в Русия. И какво означава? Един парламент от Единна Русия, огромно присъствие на КПРФ на Зюганов, чиято риторика е вече доста близка до съветската и няма нищо общо с прагматичната политика на Путин. Путин не се обвива в някакви идеологеми. Това е прагматик. И режимът е такъв, какъвто е за една огромна държава. Силна президентска република и тя е резултат от Елцин. От 1993 година. А думата страх, тя често присъства. Няма страх. Митинга показа, че няма страх. А мен за това ме впечатли това присъствие. 60 хиляди, между 60 и 80 са данните, никой не може да каже колко са, но бяха снимани от небето. Има фантастични кадри в интернет. Нямаше страх. И точно това, което ви казах и в началото, полицията си беше смъкнала шлемовете. А там, това е, за да се виждат лицата. Не. Това е доверие към гражданите. И в гражданите няма страх от полицията в Москва и в Петербург. Нямаше да го има този митинг, ако имаше страх. Управляващата партия и парламента все още не са излязли с позиция относно провеждането на изборите, т.е. причината за тези протести. Вие какво очаквате, че ще е тяхното мнение и становище така за самите протести? Ако забелязахте, ощетените партии КПРФ и Справедлива Русия и ЛДПР, които са вече в думата, те са си се кротнали и въобще не протестират, чакат си мандата. Защото са еднакво омръзнали на обществото. Този митинг беше срещу всички тях.
И това го осъзнават. Така че официалната им позиция не е по-различна от тази на Медведев, която е да се проверят всички сигнали за нередности по време на изборите. Защото това трябва да се направи. Ще се осъществи ли този Евразийски съюз? Това е факт в момента между Русия, Казахстан и Беларус. Приказките, че това ще бъде новия съвет... също е факт, но може и пред разпад. Не, да не бъдем такива песимисти. Все пак нормално е да има криза. Не може всичко да е благоприятно и цветущо, но трябва да се реагира. Колкото за Евразийския съюз, да, Русия си възвръща позицията в постсъветското пространство чрез този съюз. Тоест от геополитическа гледна точка това е факт. Дали той ще се разрасне неимоверно, се съмнявам. Няма смисъл от такива ресурси да се влагат, защото в Евразийския съюз в момента най-силна е руската икономика и тя ще бъде носещата. Това за Русия не би било полезно, това разширяване за икономиката и за бъдещето на самите руски граждани. Така че това ще бъде едно постепенно възстановяване на част от влиянието руското в постсъветското пространство, но не на целия Съветски съюз. Такъв няма да има. Защото за да има такъв, трябва да има военен конфликт, колеги. Само тогава може да се разширява една територия максимално. След Втората световна се разшири Съветския съюз, след Великата отечествена. Само при такива катаклизми може подобно разширение да има. Така че Евразийския съюз ще има част от бившите съветски републики, да, азиатските предимно, биха откликнали, защото са по-слаби икономики. И това за тях е положително. Къде сме в това положение? Ние сме в Европейския съюз, на Балканите. Получиха се информация, че не може да се присъедини към този Евразийски съюз. Тази информация беше от Дмитрий Рогозин, а не от официалните власти. Той е представител на Русия в НАТО и неговият език е много така емоционален и прибързан. Да сътрудничим с Русия или с Евразийския съюз от икономически гледна точка на културата би било чудесно. Но за присъединяване никой не говори.